Здравейте хора, аз съм Енергия СБГ, днес ще продължим с Outlast. В миналия клип избягахме от прасето и дойдохме тук в мазето. Ще затворя. Тук е някакво копче. Морин. Тук е... трябва да релодна. Имам чувство, че не трябва да излизам. Много държу вратата, фак, не прасето! Фак, прасето! Не! Fuck you! Бягай! Бягай! Беги! Беги, репортер! I say run! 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 You come? Oh yeah! He come! Oh yeah! Run! Running! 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 Затваряй, затваряй! Давай! О, и под леглото мога да се крия. Опа, не гледай под леглото. Не гледай под леглото! Където е? Малко тук е копче. Не. Не, не дай, не дай. Не дай, не дай. Тръгва си. Тръгва си. Аз нямам батерии. Аз нямам батерии, трябва да се намеря батерии. Батерии. Какво пада ми батерията? Ето. Reload. Добре. О! Опа! Хай! Ой, как не ме видя? Аз не ме видя, what the fuck? Как не ме видя? Той са... Ето. Ще се крия в някой шкафче. Той тук ли е? Там е работа, че аз не съм сигурна, че тя ще ми вземе тези пари. Добре. Аз очаквам, че имам тя да ми поиска още повече пари. То може да има работи и така. Това е Спарта! Значи аз кривам, тя ми казва... Това е Спарта, Спарта, това е Спарта. И като ме изписва, тя Come on, bro. Аха, мис. Добре, къде трябва да ходя сега? Натам? Фак, аз тук дойдох. Идваш ли, бро? Come on. You look at me now. You look at me and I look at you. Ти ме виждаш и аз те виждам. Jumping over that. Явно тук. Fuck. Не, run. Fuck. Run. Run. I say. Fuck you. Fucking you. Fuck, убима. No.
Знам кой е. Кажи, сега да знам. Като си има правила и Бас трудния. пак ти казвам, с участите не може да стане. Но да ти кажат, О, ти си правиш знаете ли какво? Ще спрем докато го мина. 3 часа тук не мога да намеря пътя. То спира ма гони. Не. Тръгвай си. А така. И сега има нов шиф. Ага. 15 000 пъти. О, мисинг. Мисинг, бро, мисинг. Не! Run, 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 run. Run, run. Fuck. Fuck. Ah, fuck you. Alright. Ah, не! Ще тази врата не мога да оцеля. 1000 часа. И за този и така само обикаляме. Затваряй, затваряй! А, къде ти е бухалката, бе? Направо с праната лопата. С праната лопата. Отрязах му краката. Аха. Рани. Това е Спарта! God damn you. Alright, now where? Where's come from? Take it. Hurry, hurry. Уф, не мога да го избягат на този 5 часа. 4 минути е, че го бягам и тук пише. Е така отгоре. Аз мога да покажа. Тръгнали си? Тръгнали си? Ай, ще мине ли? Ще мине ли? Няма да мине. Сега ще капеме. Фак! Фак! Човек, сериозно? Впадна ми ще тъпата камера. Майка ти крузна. Абе, този път нищо, този път да ме удря не ме бе. Аз направо бягам. Абе, аз направо бягам, аз отивам на второто. Може би техниката ще ми сработи. Абе не се затваря отвънка, бе. Това ако направи така докато нагони, ще баси излагацията. А сега аз отивам второто. На първото. Е така тактиката. Отвори. Отвори, а ти покажа как се прави. Сега ще видим. Сега ще капнем. Дай. Чамам, бро? Не ме видя. Ей така се прави. Пак видяма. Шофьора ще мине ли? Фак. Хоф.
Така май не съм ходил. Отвори. Отвори, затвори. О, на шкафчета. Влизай. Шкафчето моля да презареждам. Мога. Добре. Отвори ли? Ще мине ли? Ще мине ли? Ей, са шиката. Я, коко, я. Мале. Ей, са шика. Пак. Бързо, прескачай. Как мога да прави то страшно? Трябваше ли да му убива? Трябваше ли? Що не го прескочи? Толкова ли беше трудно? Баси, човек, баси. Аре, джамп. Пак ще правя също така. Майка ти. Той там що е рисува. Ела, гледай как ще мислиш, ще ти избягам. Ела само. Ела. Само ела. Аре. Аре. Айде, рън! Нема вида. Тук беше лоста. Абе, тия играчки защо са в коридора? Ето. Open the door. Open the door, bitch. Open. Rush или crash, да. Crash the door. Crash the door. Crash the door, bitch. Crash the door. Crash the door, bitch. Crash the door. Чакай. Телефона ти пуснат ли тия звука? Няма ли да се преобличиш? Не. Престани с твоите глупости, де. Е така. Телефона да се зареди. После. Да, сега се изпикава тук. Не мога да си дам нещо. Не оцелих шифта! То са 11937 пъти ма би. Знаете ли, ако пускам пауза, докато го мина. Отново. Добре. То сме уби. Ма сейвна. И пак трябва да нося. Ето. Ето. Мале. Минах го. Ето сейвинг. 15 часа е, 15 часа. Добре, знаете ли, до тук ще бъде с този скип. Ако ви е хареса, сабскрайбвайте, абонирайте и чао!